Когато някой не те цени, не спори, не се моли. Направи това. Първо, отдръпни енергията си. Там, където не те ценят, присъствието ти е подарък. Второ, мълчи. Липсата на реакция е най-силният отговор. Трета, пази вътрешния си мир. Умът ти не е бойно поле. Четвърти, насочи фокуса си. Влагай в това, което те изгражда, не в това, което те изтощава. Пета, постави ясна граница. Уважението не подлежи на пазарлък. Шестият, израствай тихо. Нека разстоянието говори вместо теб. Седми, не обяснявай стойността си. Тези, които я разбират, не се нуждаят от обяснение. Осма, отдръпни се с достоинство. Да си тръгнеш е сила, не слабост. Девети, размишлявай, не се вкопчавай. Учи се, не се върти в кръг. Десети, цени себе си повече. Никой не израства, като остава там, където не го виждат. Не губиш стойност, когато другите не я виждат. Губиш време, когато оставаш там, където не те забелязват. Коментирай 100, ако си съгласен.